Програмата на Община Стара Загора за честването на 140-та годишнина от освобождението започва днес. Мемориален комплекс Бранителите на Стара Загора очаква своите признателни поколения. Готови ли сме за честванията на 3 март? Два дена преди това сакрално за всички старозагорци събитие, Стара Загора мисля, че е в много трескава подготовка и надявам се на 3 март ще бъде всичко прекрасно, както като настроение, така и като условия, които създаваме. Много структури има, които са ангажирани за почистването на града към настоящия момент, защото знаеш, че живия живот си има своите изисквания и закономерности. Както града, така и това паметно за старозагорци място трябва да бъде почистено по подобаващ начин. Потърсено е съдействието на много структури, които се включват. Благодарение на усилието, което общинското ръководство полага, мисля, че ще бъде подобаващо добре почистено, отговарящо както на мащабите на замисъла и на събитието, така и на очакванията на гостите на града. В 11 часа през сградата на областна администрация ще бъде отслужен водосвет, след което паметното шествие под надслов за свободата да развеем българското знаме ще потегли към мемориалния комплекс Бранителите на Стара Загора, където ще завърши с тържествен ритуал за поднасяне на венци и цветя под надслов пред падналите за България. Поклон! За четвърта поредна година Стара Загора извървява този път поклон до мемориалния комплекс Бранителите на Стара Загора. За свободата да развеем българското знаме е наистина една молитва, в която всички ние произнасяме веднъж вътре в сърцата и в душите си и веднъж отправени към този пантеон на безсмъртието. Знаете, че едно събитие се налага, когато всяка година към него се добавят и нови моменти. Тази година това, което ние предлагаме и поднасяме като нашия дар към паметта на всички загинали, да се спомняме за подвига и за всички уния знамена, които никога не са падали в битки. Новия момент ще бъде и репликата на знамето на Старозагорското въстание, което всички хора вече разбраха, че е първообраз на националното ни знаме. Това е един повод не само за гордост, това е един повод да се спомниме какво е било, какво сме към настоящия момент и какво можем като потенциал, като ресурс да принесем в бъдещето. Аз съм убедена в това, че ние го можем и го показваме всеки ден. На финала ще се състои голям празничен концерт на Общинския фолклорен ансамбъл Загоре, ансамбъл Зорница при Народно читалище Свети Климент Охридски и много самодейни състави от града. Режисьор на събитието и тази година е директорът на Драматичен театър Гео Милев Ивелин Керанов с помощта на ръководителя на ансамбъл Загоре Христо Иванов. На 2 март утре от 17.30 часа в Регионалния исторически музей пък ще бъде открита веществено-документална изложба с български дух и европейска мисъл. В навечерието на празника на 2 март от 19 часа пред сградата на областна администрация ще се състои тържествената заря проверка. Предисловие на това паметно шествие на 2 от 19 часа пак пред областна администрация съвместно с 2-та Тунджинска механизирана бригада Община Стара Загора организира тържествена заря проверка в памет на всички ония, които са се отдали знайни и незнайни живота за свободата на България. И следващия ден ще поднесем венци на всички паметни места в Стара Загора, свързани с освобождението на града и, както казах, знамето понесено от нашето храбро воинство, от 2-та Тунджинска механизирана бригада и хиляди граждани ще поемем своя път. Регионалният исторически музей на 3 март ще работи за посетители от 10 до 18 часа с ход свободен. От 10.30, 11.30 и от 14 до 15 часа ще се проведат демонстрации на оръжие от руско-турската освободителна война и образци на опълченски униформи. Градската художествена галерия също ще бъде отворена с ход свободен за посетители от 10 до 18 часа.
За желаещите граждани да се изкачат на мемориала Бранителите на 3 март в 11 часа от подлеза пред Регионална библиотека Захари Княжески ще тръгнат 4 автобуса. Патриотични песни ще звучат в колите на градския транспорт в Стара Загора по повод навършващите се 140 години от освобождението на България. Инициативата е от няколко години и се приема много добре от гражданите, които използват публичния транспорт в града, съобщават от Общинското дружество тролейбусни и автобусни превози.